През 718 година пред стените на Константинопол се решава съдбата на Европа. Огромната армия на арабския халифат от месеци държи града в обръч. Но срещу обсаждащите сили се изправя Тервел, спасителят на Европа. Българската конница нанася тежки поражения на арабската армия. Средновековните извори говорят за десетки хиляди загинали в сблъсъците с българите. След българските удари, войските на Маслама вече не могат да продължат. На 15 август 718 година обсадата е окончателно вдигната. Пред стените на Константинопол българската конница не просто печели битка. Тя спира един от най-мащабните походи на халифата към Европа. През 1875 в Кочани е роден Александър Манов. Български офицер, полковник и революционер. Като войвода участва в Илинденско-Преображенското въстание, а по-късно става съветник по военно-организационните въпроси на върховното ръководство на ВМРО. През 1892 Пловдив отваря вратите на първото българско земеделческо промишлено изложение. България показва своето производство редом с десетки чуждестранни участници. От това изложение води началото си днешният международен панаир Пловдив. През 1938 е родена Янка Рупкина, един от великите гласове на Странджа. С песента Калиманко Денко и световно известното трио Българка, нейният глас достига далеч отвъд пределите на България. През 2026 година тя напусна този свят. Вечна и памет. През 1940 почива Рафаил Попов, бащата на българската археология и основоположник на праисторическите изследвания у нас. Именно той открива чаталарския надпис, безценен каменен свидетел за България от времето на Омуртаг. А на 15 август 1963 26-годишният лекар доктор Стефан Черкезов пътува в автобус, който след катастрофа избухва в пламъци. Самият той е тежко обгорен, но вместо да се спаси, се връща в огъня. Отново и отново. Спасява всичките 47 пътници. Когато идва помощ, настоява първо да бъдат лекувани останалите. На следващия ден Стефан Черкезов умира от изгарянията си. Заради неговия подвиг, днес, 15 август, е денят на спасението. Денят, в който България почита хората, дали живота си, за да спасят чужд. От Тервел до Черкезов, от съдбата на Европа до живота на един човек. Различни времена, различни битки. Една българска памет. Помни, гордей се, предай нататък.